тук сме. Здрасти, пичове. Дойдохът. Айде, тогава да се подобряме малко. Ти тук. Така. Трябва да се изкачват. Така. Така. Ти. Тук е нещо като асансьорчите, че се скачват тъпите му. Не са тъпи де скелетите. Скин. Обичам аз скин. Ти сами си изкачват тя. Война. Окей. Еми, да кажем някъде до тук. Чиста с важните неща ще го поставя под стълбите. Ок. Там де живее. Ние си имаме общата квиз. Да знаете. Ако не знаете. Под стълбите живее Хари Потър. А там ще живея аз. Аз съм бахти фена човек, Хари Потър. Хари Потър. Виждате как се развиваме като за втори епизод. Много добре. О, перфектно. Перфектно си сървайвълчето. То си света може би ще се качи за... Просто ще го качим. За сваляне. Ай, стига бе. Те и тук. Така. И виж го колко прицакаме чакъл. Ти чакъл ми се струва като някакъв мангал. Чакал, брат. Така. Ето тук сега трябва да видим как ще го направим. Чай, ще взема ли блото? Тук трябва да се давят скелетите, значи трябва да е така. Оп. Гати. Окей. Значи така се изкачва. Дай да лягаме. Не мога, човек. Да съм Батман. Добре, сега идвам. Само да се ляза. Ами, мисля, че се получи. Тъй, скоро май ще свършваме. Оф, рано. Има още поне 15, аз пък 15 минути. Знам, според мен, той началото ти засичаш ли? Ами... Не, ама съм сигурен, че са минали 20 минути. Сега ще видя. Ще направим, ударим една кратка Ай, пауза. аз легнах. Добре, сега ще ударим една кратка пауза да видим колко време ни остава. Идвам. Ох, И аз легнах. видя ли? Какво? Колко време остава? Чакай. Тия хора, сега ще ударим една кратка пауза. И се връщаме след секунда. Викам, И така, здравейте. викам, че да ги отделяш. Да, бе, да. Тук за клиповете, Ай, аз я паузата не това е беше по направена. тебе. Аз не купая, правя грайндера, моля те, не дей. М, Като го направя тогава. Оф. Сега трябва да намерим. Аз не знам за какво се върнах. Да спя. Та, ето виждате какво стана, може да е малко тъмно. Ама аз копая кола. Добре, копай. Та, ето тук ще се отдавят скелетите, а ние ще ги обираме. Ще им обираме айтемите. Та, всъщност ходих за вода. Така че да седят равно на едно място. Та, ето тук трябва да блокираме някъде. Значи, не знам къде. Тук и вече от ето тук долу ще си обираме работите. Мисля. Само, че проблемът е, ако ходят натам, зато и че го направя малко по-натам всъщност този. Ще дойда да видя какво става. Трябва да се предвиж по една вода, ще видиш, може би. Доста трудно се прави това. Сванах каква ти е идеята, да. Ами, да. Значи те ще се спамват и ще падат. Да, по водата се влачат надолу. Тук Ти излязохме... надолу навътре ли си? Ага, виж го е.
Виж къде Има излезе. вътре надолу Не, ли си? ела. Значи от ето тук трябва да ги обираме. Не знам за кого направих хопарите, но... Значи от ето тук ще ги обираме айтемите, но сега не съм сигурен. Бести. Абе, човек, отиди по стълбите и ще ме видиш. Обаче не пипай нищо. Тука... Ех, Да. я служи торча и тука. Значи от ето тук ще ги обираме. Значи... Тук нещо не е равновесено. Няма да се връщат, само че трябва малко да го отправим ти място. И сега ще махаме торчовете, да видим дали ще Кажа работи ти да вие какво ще стане, ако падна в една дупка. Ще видиш. Ама не, те скелетите сами се качват нагоре, зато че ти няма да се качваш автоматично. Пък ще видя идеята на един ютубър. Се качваш и нали се давиш там. Си заклещен. Само че тук няма проблем. Ха! Виж го е. Виж го. Ам кога ще направим тъй, че се спаунват с псал? Ай, сега. Защото се не може. Защото то с тия торчове няма да се спаунва. Ами, нали, зато и сега ще го... И бахти майката, бе! И готово е. Та сега, нека да... Тук ще правим стаечка. Мисля, че ще е извън клипа. Просто ще изкопаем всичкото, иначе го снимаме. Та... Момент само да слеза. И бахти, бе, как пада? Дай да щиплим... Не, този къбълстон трябва да го махна. Ти. Скин всеки ден. Оф, не знам как се измъкна от това място. Трудно е. Нали точно това е целта да е. Сега. Не. Те и сега да щипят торчовете. Скин всеки ден. Хоп. Ох, И... Ой, ги спалнаха с скелетите. да, бе. Още като го щупих. Това е гадно. Торча ли, бе? Не, бе, скелетите. Да, щупих торчовете и се спалнаха. Аз ги убивам с пикекса направо. Аз се телепортна, защото не мога. Сега да ги изчакаме. Ето тук, да видим дали ще се удавят. Къде? Ето го. Ето тук се удавят, както виждате. Къде ги чакаш, бе? Ей тука. Не ме би, нищо не прави. Я да я ги бия. Махни са! Не трябва! Махни са! Виж ми демидж. И ето виждате, работи перфектно. Махни са, бе, човек. Пречиш да видят хората. Спри да ме нервиш. Всеки епизод става. И ето тук виждате, всичко работи идеално, перфектно. Скелетите се удавят и убираш айтемите и само можеш. Я дай да отида малко. Има един проблем. Виж сега, трябва да спра машинката за малко. О, виж как остават. Тук ще ми е трудно сега да я спра. Това ли е проблема? Да, сега ще го правя да се стича водата. Само да ма гътниш. Ей, гътна ма. Много са гадните скелети, бе. Не мога, човек, не мога. Един торч ми трябва. Моля те, дай ми. И целия съм в стрели. Виждам, че си в стрели. Един торч. Хайде ще рискувам. Отивам там. Кофите ми трябват. Ай го торч, аз го хвана. Ти тук си подготвя меча. Те, значи, тук ще трябва да елиминираме малко вода. Скул спална. Това ще е много странно да ти кажа. Хоп. Така, нищо... Не знам, човек. Как да ги обираме тук? О, вярно е! Их, как може да го забравя това нещо сега? Само не ми се изпречка. Ами, значи така... Всъщност, забравих вече как беше. Хоп. Аз ще отида малко в къщата. Опа! Така. И тюх на грешното място. И тук вече ми трябват хопарите.
Значи, трябва да съм. Уоу! Знам. Какво ще кажеш? Пълно и... Аха. Така. Мръдни, ще се удавя. Мръдни сега, защото ми пречиш да поставя блока. Ти. Не знам дали се получи. Значи, това сега се чудя. Мръдни. Спри да ме биш, бе! И то човек да му кажеш един път. Ти сега, отивам да пусна машинката. Сега пак аз ще гледам. Добре. Просто кажи дали айтемите се пренасят в първия хопър. Сега ще кажа. Моля само да му уби скелета. И торчовете ще ги зарежем там. И дано машинката да се е получила. Не ги бий, не трябва да се бият. Те сами умират. Аз само и ти спре, то ги няма. Гледай и кажи како стане и сега ще дойда. Добре, бе. И дано се получи. Се радвам. Ужасно много. Навън е ден. Навън е нощ. Ай, идвай. Бързо, че се става. О, ще лягаме ли? И това май ще е този епизод. И тук ще събираме разни айтемчета, както виждате. Само, че храна ми трябва. Имаш ли храна? Да. Колко честа би трябвало да има? Има. Аз взех. Айде да лягаме. И за следващия епизод ще си оправим къщата. В последващия ще майнвам, защото нали вече съм. Може би. Слабо. Ти е готово? Успахме се. Сега ще отида да видя. Ще приключваме. Сега само да покажем тук дали работи. Да, я ще дойда да видя. Ама чай, първо не ми се ръчкай. Чувам ги като мрът. Целта е да не стрелят. Това е проблем. Чакай, не дей. Тук трябва да поставим някакъв. Хоп. Тук трябва да се събират всичките. Ами, мисля, че се получи. Я? Чакай, сега ще видя дали идват скелети. Уоу. Стрелят ме. Чакай, сега се телепортна, защото тук са се насъбрали малко айтеми. Не ги бий обаче. Не бе, давят са. Не ги бий обаче. То седи така от толкова време и не се дави. Тук съм сбъркал нещо. Я ми донеси Ние кофите. останаха там. Донеси ми кофите. Има нещо. Що се телепортна, бе? Как да се измъкна? Знам. Ама. Добре, аз като се телепортна, иначе нищо няма ми кажеш. Добре, ама като не можеш да се измъкнеш, като си в гадна ситуация. Иначе. Няма да ходим там. Значи имаме проблем. Трябва да си направим ферма, първото което е. Добре, ферма, ама дай и в другата част. Някъде не е там сега. Защото сега вече е доста дълъг ще се. Да, сега не съм казал, че аз просто казвам какво ще направим. Всичко се пренася тук. Но има друг проблем, който сега ще фикснем. Сега ще го видите, само да се махнат скелетите. Виж ги как почва да се бият. Мрил това е едно. Ето и гадно, защото почва да се бият от време на време и те ще събираме XP сам да сега се сетих. Аз отивам да експлорвам на някъде. То за финала. Значи... Мрил Само се опитва, сега ще се удавя сигурно. Значи тук има един проблем май. Това ги изтласква назад. Това те трябва да стават тук. Те в гадна ситуация съм, идвам. О, какво правиш? Какво? Голям пръст. Ти знаеш аз къде съм? Да, фак. Нищо и сега ще я намерим. Успех с прибиране. То то като всъщност, ако умрем и то ще наспавам там, нали спахме. Омага. Сериозно ли? И сега мислим да приключваме епизода. Да, Фермата работи напълно, но сега да я покажа за последен път. Чакай, аз ще дойда да
завърша клипа заедно. Където е у нас гора, там идваш, чули? И то, какво прави той дърво, човек? Ами и ти, то аз и сега ще лягам, защото ми се поспа. И ми се догледа телевизия. Та, да. Той все пак утре заминава за море и трябва да ляга. Та, това е. Което трябваше да кажа. И Та, много рано ще ходя. да, все пак, то всеки ходи рано за море, за да стигне, нали, да. Да, трафик и това това. Те, мисля, че се получи. Ако се получи, може да се направи. Ти не съм правил нищо извън епизодите по тази. Ще направим и с други. Харесва машинката с скелетите. То дори не е машинка. Автоматичен грайндер. Да, грайндера. Ако искате, можете да си я направите. Да се абонирате. Също, ако ви харесва, лайкнете, сабскрайбнете и кажете какво мислите за нея. Добре, сега е отгоре да завършим. Чакай. Че ако дойде един скелет, сам край. Идват скелети. О, фък. Ако дойде човек, не знам, просто се изнервя доста. Тук съм. Чакай. Дай едно блокче. Не. Бързо. Махни са. Не. И край. Охо, свърши. Няма къде да ходите. И се дига левел. Уникално добре. Ядра. И се събират стрели, чакай. Тук имам сега. Донеси един чест. Направи един чест и го донеси. Аз. Да, бързо. Много е трудно. Моля та. Се аз. Абе, човек, какво да направя? Сега съм заклещен на всичкото отгоре. Тук. Къде го искаш този чест? Мръдни. Уф. Къде блокчето е? Ето, запушвам. Не бе, какво направи? Как се отдавят скелетите? Тук трябва да се... Махни го. Направи ли чест? Да. Я, служи го и тука. Ей, те с един чест. И- Мага. На стълбът. Човек сериозно. И мръдни са, бе, човек, какво прави? И се аз. И тук, нали, трябва да сложим... Виж го, ето се гличват айтемите тук. Това се вличва. Виж го. Идиот. Дръпни се. Ехе. Те, ами, това ще е за този епизод. Чакай. Къде си? Качвам се нагоре. Значи има малко бъгчета, така. Малко айтеми ще остават, съжаляваме си пак. Но... Голям прас, Не. но не са много. Няма те и да са. Та, сега ще отида да го правя, но няма да го снимам. Така де, ако ви харесват клиповете, лайкнете, сабскрайбнете, обърни се. Индианеца. И това беше всичко от нас, The Gamers Engage. Надяваме се този епизод да ви е харесал и чао! Ай, чао. Бъбъ.